Мрачен кораб се задава от към синьото море, черен флаг се разлюлява, май пиратски ще да е. Бият силно барабани, йо-хо-хо, йо-хо-хо. Там пирати хулигани возят злато и сребро. Чакат на брега войници, готови за бой, строени в редици под защитен строй. Ето, кораба се спира, стига до брега, пуска котва, акостира, почва се война. Всички скачат в нападение, ала нещо странно стана. Миг настъпи помирение, шумна веселба настана. Абе, това съм будала, как така не съм разбрал? Днеска има в града не война, а карнавал. Бързо втурвам се към вкъщи, за костюма си чудат. Даже мама да се мръщи, днес и аз ще съм пират.